Хърватия да дам ли за пример сега? Какво Хърватия? Хърватия, знаеш ли, че ги наприка с бюджетни пари, а ние ги направихме с европейски. Точно това май е бил проблема, защото европейските се крадат и цената на магистрала е твърде висока. Никой не смее да краде европейски пари. Никой не смее да краде европейски. Да. Откакто има Европрокуратура, въобще даже не искат. Ма те не ги крадат, те се ги усвояват. Съвсем различно е. Здравейте на всички! Днес ще гледаме третата и последна част на подкаста на Карбовски с Бойко Борисов. Гледахме първите две в канала, би било добре да завършим. Това ще е дълго видео, защото самата трета част е 40 минути само при Карбовски. Така че да, ще бъде дълго. Бих се радвал да се абонирате за канала, да харесате видеото, да коментирате, бъдете себе си, пишете каквото мислите за него. И така, да започваме да гледаме. Как успяваш непрекъснато да си яхнал тигъра? Нещо правиш, в комуникациите виждам, че няма как човек да те победи. Не е така. Така е. Аз никога не съм... Ти непрекъснато и на власт. Това са много години. Ти не разбираш, че може би си омръзнал на някои хора. Сигурно съм омръзнал. Спри за малко, бъди в опозиция. Аз хода и в опозиция, хода навсякъде. Само, че ето, в София сме опозиция. Според мен. На какво се превърна този град? На какво се превърна? Вие го саботирате, аз не го харесвам и го ругая. С кое го саботирам? Не дей така, имаш лостовете да саботираш софийския кмет. Това си го мисля. Минавам и тази мисъл сега. Толкова години кмет на София, Бойко със сигурност знае как се случват нещата и как наистина да го саботира. Има изгода от това, естествено, защото показва, ето, той не може да се справи, има бокуци навсякъде. Верно ли ти мина? Въобще не го жал. Той е некадърен. Обаче, вие като направите проект с боклука, усещам, че... Как ние сме направили, бе, човек? Той направи in-house процедури, плати си на уж мафията. 285 лева е за банка, 112 е във Велико Търново. Кой го саботира? Той си направи in-house процедури. Кой го саботира? Поиска да му подкрепиме структурата, идиотска структура, накара ГЕРБ да подкрепи. Той има начин сега да управлява. Не може да се оправдава. Дори паркоместата дигнахме. Пак му гласувах, само да няма. Виж, аз знам тези хора какви са. Ама той го гласува, защото знае, че тия неща после може да ги използва срещу него. В смисъл такъв, че знае, че тия неща са спорни, тия решения са спорни, които може би трябва да се направят. За кмета на София става дума, естествено, и за София като цяло. Той гласува, ама след това ги използва като оръжие срещу него. И ето той изглежда сега добрия, защото той е бил с него, подкрепял го е, въпреки че не е вярвал, че трябва, му е помогнал, но ето вижда се, че не са били толкова добри тия решения. Щом не са били толкова добри, тогава защо ги е подкрепил изобщо самия Бойко? Търсят оправдание. Те сега не могат да се оправдават с ГЕРБ. А на такива като тебе, които са техните почитатели, не съм почитател. И понеже от очилата не ти виждам очичките, не мога да ги видя, искам да те запитам. А неговите... Не обръщай матча сега. Така, неговите... Чакайте. А неговите собственици на Терзиев, ПП и ДБ, нали? Той е техния кадър, техния кандидат, нали така? Да. Спаси София, избяга. Избягаха. Спасиха се. Когато неговите депутати в парламента правят вод на недоверие срещу ГЕРБ, те не ме саботират. Това ли ми казваш? Или ме саботират? Саботирате? Това е нормална политическа игра. Ами същото е. Аз съм опозиция в София, значи за едното е нормална за Карбовски политическа игра, а в София аз съм длъжен на златното комунистическо държавна сигурност, векерейско и всекакво момче, да му казвам пълна подкрепа, за да залее София цялата смъдри. Заради софиянците. Що си избраха този? На ръба беше, не знам, какво стана. Що си избраха? Защото ти пуснах Хекимян, не беше достатъчно добър Хекимян, сигурно, не знам. Грешка беше Хекимян, да. Може би, а това беше както президентските избори, на които за първи път спечели Румен Радев, знаете, нали, съм му казал и тук, когато Бойко каза, че нали, им е това да сложи, ще изберем за президент, също долу-горе се получи в София тогава. Беше, хората гласуваха против Хекимян и против Бойко, не толкова за кмета, за сегашния кмет. Да, но 18 години
Всичко хубаво, което се направи в този град, го направихме с Фандъков. Всичко. От гледна точка на днешния момент мога да кажа да, но можехте толкова много неща да направите. Кое? Сега. Кое? Цялото околовръстно. Цялото последното договор. Цялото, не само Южна дъга. Не го закачайте за... Веднага се надигна. Не го закачайте на тема пътища и магистрали. Там вече е много... Бойко е много така го приема при сърце, много с голяма гордост говори за тях. Цялото. Така да го завъртите хубаво. Чакай, Имаш тангент, имаш Чакай дъга. да те Признава ти се. Но Не, чакай да ти. пак ще кажеш, Не бързай. Можеше повече да... Не бързай. Първо направих западната тангент, после северната дъга, после южната дъга. И когато там от мостчето отгоре, пешеходното, казах, че от южната дъга ще преместа машините от Борис до Люлин. И тогава дойдеха софиянци, гласуваха за ПП и ДБ. Що? И до ден днешен нямат Реших, нищо. че се бавиш. Решиха, че се бавиш. Затова го Хаки ме трета година, като гледам как се строи детска болница, нашата в Бургас я завършихме с Митко, в Пловдив, в София още я мислят, нали, още я мислите. Ще има, нали. Може и референдум за детска болница, ако искате да направим, защото разбирам ти иронията, да. Нали, но и сигурно ще има и такава дъга. Но когато го попитах кмета Терзиев, кога ще го правим това, бе? Аджиба, аз не направи като Тодор Живков си направи до правец магистралът, а направиш целия кръг на София, остане една малка отсечка от Люлин до Борис. Мънинка. 4 километра. За тая детска болница по-добре да ни говори Бойко, че той колко години беше кмет, колко години имаше и кметове на ГЕРБ, така не са направи, сега поне започнаха да я правят, така че няма оправдание той. Нали, пътища, което е направил, но което е трябвало да се направи. Всичко друго съм завъртял. И го направих, да не кажа, че заради банки и мене си го правя. И трета година, нула. И след 5 ще е 0. И след 10 ще е 0, ако не е сега дърпаш ме за езика. 15 години сте на власт в София. Мисля, че можеха да стигнат тия години. Как да стигнат? Защо 15 години. 15 години са много. Да ти направят 70 км метро, подземен град, плюс дъгите, плюс булевардите, плюс шадраваните. Ми помниш ли какво беше? Аз съм избирател, ама ти казвам, не е достатъчно. Не е Можеше достатъчно. ли още? Можеше, винаги може още. Винаги може още. И тези 4 години щеше да е готово. Да. Всичко щеше да е готово. В този смисъл... А сега тези 3 години, които минаха, от кое сме доволни? Хайде, кажи ми, ето, виждаш ли, те започнаха, те строят, искам да отидеме и да видиш как правилно се строи, как хубаво се строи, искам да отидеме, заведиме сега. Тук няма... За правилно хубаво строене няма право да говоря, защото всички магистрали на ГЕРБ се ремонтират всяка година. Всяка година. По Тракия, направи Тракия до Стара Загора и там до Бургас, обаче всяка година се ремонтират двете платна. Дупки са зейнали, неравности. Правено е правено. Как е правено? Може да му обещаваш. Заведи ме! По-зле са от тебе. Съгласен съм. Обаче, как по-зле? По-зле са. Те са далече от мен. Но ти колко Те са далече. Наистина ли смяташ, че направил много километра магистрали? Имаш я тази данна. Добре, ти си на власт от 2000. За 1300 години съм направил най-много. Магистрали? Да. Хана Спарух не имаше валят ти, разбираш. Да е имало. Тодор Живков е бил 35 години и си направил само до правец. Най-трудната част. Факт. Не за 1300 години. За милиони години Бойко направил най-много магистрали. На територията на България, преди да има в България, динозаврите са вървели тук и от тогава не са направени толкова магистрали, колкото Бойко за 15 години. Така че къде сме ни? Какво изобщо му ги оспорваме тия неща? Магистрали. Най-трудната част. Кой ти разправя? Мостовете и тунелите. Нататък би трябвало да е лесно. Къде? Добре, колко магистрали направи? Чакай ще заядаш въпрос. Не, чакай да питам. Ти нали си от България? Аз съм българин, тук живея. Така, след правец, цялото трасе до Варна минава ли през Стара планина? Или се вижда непланинска? Значи, не минава през Стара, минава през Северна България. Къде минава Северна? А ти някъде равно видял ли си там? Абе, не е толкова сложно са. Как да не е сложно? Не е Витиня сега. Как да не е сложно? Моля ти се. Колко километър направи? Ето Нали мога да не съм съгласен с тебе сега?
Ма не е верно. Чакай, че Севделина си тръгва да не си тръгнеш. Не е верно, което казваш. Аз е не верно. знам. Аз ги смятам до 400 км. За 15 години са много малко. Ето ти. Не дай да се сърдиш въобще. Не, Малко как са. Статистиката каква беше за 25-та, мисля, че беше колко минимално километри нови магистрали построени. Мисля, че бяха под 10 или нещо такова. Имаше нови магистрали построени в държавата за цяла година. За цяла година. Не само магистрали, а за всички нови пътища построени. Това е скандално просто. Сега, да, Бойко, когато беше на пълна власт, понаправи нещата, да. Как ги направи, той си знае, но да, нещата се подобриха. От друга гледна точка, нямаше как да не се подобрят. То просто няма как. Дори да не беше Бойко, предполагам, че всеки би направил това, защото главно на хората живота минава по пътищата, по големите пътища. В смисъл така връзката им с градовете и дори с съседните държави, ако щеш, минават по големите пътища. Няма как да не се направи това нещо. Няма как. Че са малко. Хърватия да дам ли за пример сега? Какво Хърватия? Хърватия, знаеш ли, че ги наприка с бюджетни пари, а ние ги направихме с европейски. Точно това май е бил проблема, защото европейските се крадат и цената на магистрала е твърде Никой не висока. смее да краде европейски пари. Никой не смее да Повярвай. прави европейски. Да. Откакто има Европрокуратура, въобще даже не искат. Ма те не ги крадат, те си ги усвояват. Съвсем различно е. Сега, ползвайте правилния глагол. И европроекти да правят. Не пипат. Не пипат. Да. А тогава къде са парите от Хемос, които изчезнаха някакви пари? Там са си. Къде? На магистралата. Нали, имаше ни сакове, едни неща. И те там сакове. Няма нищо. Хемос е почнато преди изобщо да бъда замислен. Ще свършат някой ден. Може би внуците ми ще я видят вече завършена магистралата. Не е сигурно обаче, не е сигурно. Глупостите им, които говореха. Защото петък, счетоводителките отиват, взимат парите и отиват, разпращат за работниците за само български турци и роми. И те петък искат да си вземат заплатата. Отиват си събота и неделя, купуват си, плащат си по магазините на жените и понеделник са на работа. Mm-hmm. И какво стана? Правителствата на Румен Радев. Чакай. Повече съм казал, няма да давам авантаж на никой да говори глупости за мене. Правителствата на Радев... Не мога да забраниш. Слушаш ли сега? Слушай. Не, те може да си говорят, но аз ги опровергавам. Добре. Правителствата на Радев на същата тази фирма изплатиха в последствие по инхаус и по всякакви договори двойно по-скъпи. Стотици милиони. Надявам се, когато дойде и Радев при тебе да го питаш и за този период, аз ще оставя карта. Да, стои го. А не да ми говорят само глупост. Ето ти, тук съм ти Отишъл, направил взел даже... торба пари от банката и после изчезнали Чакай. тия пари. Много милиони казаха. Не. Това не искам да... Ако е било верно, след това тази фирма, тези хора нямаше да работят с всички следващи парите и да получават двойно, на двойни цени обществени поръчки. Ето тук съм ти написал. Подпиши го, Приблизително това искам да си го запазя за 500 км Приблизително 500. магистрали. Средно 7 милиона евро на километър струват българските. Тази цена добра ли е? Румънските са 7 милиона евро. приблизително. Добра ли е? Да, ето аз съм ти написал. Отдолу пише Румъния. Приблизително 14 милиона евро на километър. Гърция 16 милиона евро на километър. При нас 7 милиона е осреднена цена. Защото Люлин, ако си спомняш, която беше първата, е била на 20 милиона евро на километър. Люлин. Така беше, да. А ето тук първата наша е била на 2 милиона евро на километър, тогава беше по-евтино. когато се Не мога ги подписва. 2 милиона евро на километър, като се освои половината или над половината, така, като се освои в някой джоб, и затова се вижда качеството на изпълнение след това. То е ясно. В Румъния с тия планини нататъка също трудно се строи, но хората се го правят качествено. То никой не е казал, ако дадеш повече пари за магистрали, важното да е качествено, защото сега даваш малко и се гордееш, че даваш малко, обаче като трябва да всяка година да ги ремонтираш, къде ти излиза сметката накрая? Изнервяш хората, даваш повече пари, няма смисъл, като се прави нещо да е качествено. Там нататък вече И българските фирми подбиваха една на друга цените и най-ниската оферта подписваше на 2 милиона. Отдавна, господин Борисов. И ви ти Браво, ме питаш че за направихме. 15 години, бе? Да, ама 15 право, че години. направихме Тракия и Марица. Всичко друго, защо не мога да се Направихме направи? Люлин, направихме Струма. Не сте.
Сега Струма не сте са. Струма остана, не помниш ли отсечката до Симитли, сега Да, вече се работи в едната посока и я спряха 4 години. Много бавно, бе, го си. Аз това го направих и Ма когато няма, говорих с твоя ти манекен. ми говориш за правец. ти казваш- Няма по-тежка почва от Струма. Няма по-тежко Сигурно е строителство. Така. Сигурно е така. Да. Но, непрекъснато минаваш с този номер, а ако мен ме нямаше ич, нали, нямаше Чакай, ич бе, да ма, има. аз ти казвам 1300 година и не е правено. Ние Ще го освен използват това, меметата. Милиони години не е право. Не 1300, милиони. А не си не, предприятели. не. Ако имам 15 години от днеска нататъка, аз ще направя всичко. Ние сме минавали през избори, през опозиция, през избори. Последната година никога не се работи както трябва. Хората се готвят за избори. И затова считам, че сме направили много. 500. Малко е. Моето мнение е малко. Кажи ми, че съм неблагодарен и да И тук съм ти оставил да видиш. Зелените са построените. Да, това е добре. Сега не да се припишеш до Пловдив. Беше до Оризаре, си беше готова магистралата. До Оризаре беше готова, като ти Така, видя на ама власт. ние до Пловдив няма ли преасфалтирахме цялата? Това Не знам преправихме дали- ли мостровите? Ти не Всички мостове Това е- бяха паднали. Окей, това са действащите. Може като правене на ремонта и прибиране също на пари. Има и такова. Те не бяха ремонтирани от времето на Тодор Живков. Защо не я разшири? Ще да ти призная, ако беше направил още една лента. Трябваше да ги разширим, защото те са морално устарели. Тракия е морално устаряла. Не можахме, ясно. Това червеното тук. Не можахме. Искаш ли Абсолютно да. Трябва да се разширява това. Това ще стане проблем. Това е вече проблем за Тракия. Лятото, като тръгнат всички да се прибират от Западна Европа по Турция, нали, по България, минават през Тракия. И става яко движение. Катастрофа е постоянно с две платна на къде? На къде по-напред? Трудна работа. Ама вари сега слага по още едно платно. кажа, че това се строи синьото? Това не ми кажа, че това се строи. Синьото се строи явно, Не. а пък червеното не се строи. Червеното се строи, А синьото е синьото готово. се проектира. Зеленото е готово. Това са Черно море, това са Добре, Русе Търново този отговор ми е и така достатъчен. нататък. 500 за тебе. Добре, за мен е малко, разбираш, аз съм избирател само. Искаш Добре. да се подпишеш тук, за да го запазим за историята. Аз това ще Да, да го ти- показвам, ще го сложа в рам. Да, благодаря ти. 500. Отдавна искам да го задам този въпрос, не го приемай като заяждане. Харватия ни би, те направиха 2000 км направиха за 10 години. И с бюджети. Интересно. Ама Китайски инвестиции. Защо не пускаш китайските инвестиции? Между Ама, какво мислиш за пък китайските? да те питам, метрото в София, кой го направи? Аз Пак сменяме темата. Сега говорим за магистрали, за пътища. Метрото в София е много хубаво. Наистина е хубаво. На европейски стандарт. Обаче, нали, говорим за магистрали. Което е хубаво, никой не го оспорва, нали? Много ясно. спортните зали, Искаш да кой бъдеш ги похвален. направи? Това ти А беше стадионите, работата. кой ги Това направи? беше работата Ама ти. това е всеобхватна. Знаеш ли, като 2009 дойдохме, 2 областни града имаха депа за битови отпадъци. Хвърляха буклук деретата градовете. Направихме пречиствателни станции, направихме си... Виждаш ли с какво съм написал във Фейсбук? Във всички сфери. Ако така ще работят тия демократи, върнете Борисов. Това съм го казал. Но не означава, че трябва да съм доволен да те хваля. Малко с тия магистрали и дори пречиствателни станции, каквото и да сложиш на масата, мене ми е малко. Защото беше твърде дълго на вас. Бе, как съм бил твърде дълго? Путин е сменил 6 президента на чакай щатите. малко. Путин го нарича диктатор. И ти го харесваш. Ти диктатор ли си? А ние сме били много. Ли Си Цзинпин колко е? Другите колко са? Не внимай с Би което. му харесал, може би, на Борисов той толкова време да е на власт. Да. Демокрация. Сравняваш да не кажа твоите демократи приятели С нещо. кой да се сравнявам? Аз се сравнявам с големите. Аз не искам да се сравнявам с... Добре, това го получи като отговор. Мога да не съм доволен, но това е положението. Сега. И кажи тогава на хората, кажи им на хората, Ти им кажи. че за тези 4 години ние щяхме се завършили Хемус, щяхме да сме направили Русе Търново, защото бях оставил парите в доверителни сметки и за Русе Търново, и за цялата Хемус. Асен Василев ги взе и ги даде за пенсии и заплати, защото ги нямаше парите за пенсии и заплати. Той ги даде да изглежда готин пред хората. Така направи. И ви излъга тогава, поне бехте много сладки такива бълъчета, 8 магистрали. връзваме много лесно. Да, много лесно се връзвах и само идваха и такива като те, викат, гледай, те какво ще направят? 3 моста, 5 магистрали. Чакай, тунелна читка, още един мост, да. Леле, читка, майко, да. леле. И аз като знам
колко време се прави един проект, колко време минават обществените обсъждания, после колко време се обжалва, докато се финансира. И викам, значи аз викнах Томислав Дончев и викам, брат, да си обираме крушите, да си отиваме Тил Габрова, аз от Банкия. Тея хора са вълшебници, това ако се случи. Искаш ли да правиш още магистрали? Искаш ли още магистрали? И разбира се, това трябва да си довършиме. Ами трябва. Хемус, Русе Търново, Струма да си довършиме. Цяла Европа направихме прекрасна магистрала. Прекрасно. Къси са. А? Къси. Малко. Как къси? Скромни, докато... Как къси, бе? От сръбската граница до Бургас стигаш по магистрала. Ма не си я приписвай цялата, Сане. Еми не е цялата, но 2/3 е моя. От насам. Моля те се. 2/3 поне е моя. Какво? Ще мериме, добре. Айде. Така. Мери ги. Още един. Да. Ами, пътища са ги направили. Хубави са. Някои са хубави. Въпросът е, че лечи се където са присвоявани и пари. Прозират дупки, ремонти. Повтарям се, потретвам се, но е така. Такъв въпрос със статистика имам аз. Да. И това е по време на сглобката към Украйна. Вие дадохте много нещо на Украйна да й помагате в... Точно така. Какво И се дадох? гордея с това. Добре, хубаво. Какво дадох? Бронетранспортьори, танкове, Има ли минохвъргачки. стойност това нещо? Може, тук дадоха ли ти? Тази цифра ми е важна, както 500 км. И след това датчаните ни платиха за нея и около 360 милиона евро получихме за тях. Това е много малко за военна техника. Нищо не е. Не. За коя военна техника? Ми броят транспортьори, не знам какво си. На МВР даде ли машините? Дадохте ли Това са... машини? Те точно от МВР тея, които беха на паркинга. Да. Те на по 50 години бронетранспортьори. Не се ли присъединя, че руснаците това си го записват някъде и може да си им влезеш в черния Те списък? си записват, но когато е война, е война. Когато казваш и държиш на думата си, държа. С всичките рискове. Някои хора казват, военни специалисти, че дадено много повече, за милиарди стара техника е дадена. Кои военни специалисти? Примерно C-300. Колко C-300 имаме? Защитаваме ли Козлодуй? Са на 360 милиона евро са нищожно малко пари. Те само и тия изтребителите, които поръчваха от Америка, струват милиарди. Няколко самолета. Ако да говорим за 360 милиона, ти не можеш да си купиш едната перка на този самолет. Да не говорим за друга военна техника, нали? 360 милиона не е нищо наистина. София с нашите C-300. Дадохме ли ги на Украина? C-300 вече отдавна горивата са им сменяни по няколко пъти. Остави ги те, това са измишлетини пълни. Добре, ако е имало C-300 сега, кой защитава Козлодуй? Пак ги има. Пак ги защитават. Те там над банки. Какви горива са им сменени? Горивото на ракетите. То има срок на втората мисля или на третата. Вече не може да ги дадохме на Украина тия. Не. Не сме ги дали. Дадохме съвсем други работи. За колко пари? Общо за колко пари? Горе-долу? Елементарни стотинки. За стотинки. Не, въпросът е техниката, която сме дали, за колко пари е била. Ако си я дадо за нея стотинки... получихме 360-400 милиона евро. Получихме. За старо желязо. Има тук Стига сега старо желязо. Демек, ние сме дали неработеща техника, която на нас вече не трябва и те да се оправят с нея. Морално ли е? Дори ако е така. Говорим ако е така, ако е прав. Морално ли е да даваш на някой, който се защитава във война, някаква техника, която не става? Желязо, както той казва. Не е морално. Значи не са направили така. Това е била техника изправна. Да, на много години с ремонт и така нататък, но изправна техника. 360 милиона не можеш да купиш нищо. В никакъв случай не може да се замени тази техника с това, което са платили Дания. Упрек към тебе. Приятел на Путин беше ли? Подари му куче. Разбира се. А после какво му казваш на Путин сега, в сегашния момент? Не нападай суверенни държави. Да. А на Зеленски какво казваш? На Зеленски. Зеленски за тебе лидер на свободния свят ли е, както го изтъкват? Ами аз мисля, че преди година и половина той беше знамето на свободния свят. Mm-hmm. Сега тези скандали, златни тоалетни и всичко, което чуваме, във всички случаи руши неговия имидж, и на всички, които му помагаме, му вярваме. Mm-hmm. За съжаление го казвам. Но... Имаш ли желание още да му помагаш, ако дойдеш на власт? Ние не помагаме. Вижте, както в случая правиме разлика между Путин и
руснаците, между Зеленски и украинските. Ние помагаме на принципа. Една държава е нападната. Винаги може да се поставиш на тяхно място. И ние помагаме на тези хора, които са нападнати, а искаме и подкрепяме Тръмп, за да спре тази война. Незабавно да спре. И после дипломатите да ходят, се разправят, да мерят територии, каквото и да било. Но да спрат да се избиват хора. Това е най-ценното. Това е и да генерира напрежение по цялата Европа в случая. Кой е слона в стаята? Слона в стаята кой е? Аз? Не. Това ли ме питаш? Това е Гледам и ти, не си много слаб, така че Не става дума за дебелина. Слона в стаята е метафора за Радев. Какво е Радев? Метафора за Радев. Радев все едно присъства тук в стаята. Той заплаха ли е? Не бе. Сериозно ме питаш такива глупости или така си? Радев идва. Голяма вълна, която ще помете всички. Какви глупости са това? На изборите ще имаш сериозен опонент. Радев идва. Това е слона в стаята. Го имам. Това е най-дългата предизборна кампания. Хубаво сте го измислили. Това не е точно. Така, как да не е така? Добре го направихте. Да, знаеш се. Прочувстваш се, че Радев пред толкова много подкрепа на два президентски избора като цяло, от толкова години във всички проучвания беше политика, на който най-много гласувахме доверие, с най-голяма симпатия. По проучването усещаше се, че няма как да не материализира цялата тази подкрепа в някаква форма на власт, на партия. Защото президента общо взето има репрезентативна роля и така да съставя правителства. Няма истинска власт. Нали? Пречувстваше се, че рано или късно Радев ще предприеме тая стъпка. Нямаше как просто да не вземе тая подкрепа и да направи нещо с нея. Би било глупаво. До някъде прав Бойко. Не е точно президентството му, не е точно предизборна кампания, но се знаеше или имахме такова предчувствие, че ще направи нещо. Което все още не се знае. Вече сме средата на февруари, не се знае да партия ли ще участва в някоя друга, как ще се казва партията му, а би трябвало да имаме избори след 2 месеца, след Велик ден. Не знам, ще му стигне ли времето да направи партия, предизборна кампания и така нататък, при положение, че всички други вече са в предизборна кампания. Го направили. Сега. Те го питат, кога ще дадете отчет за президентство, той ви казва, давам всеки ден. Ама ти не даваш отчет за твоята работа. Ти критикуваш другата. Може да си прав, но критикуваш други. За твоята. Не си дал. Ясно, беше му удобно критикувате. Чудесно. Сега какво мислиш за голямата вълна, която идва, наречена Радев? Цитирам голямата вълна. Аз не я виждам. Може да има, може да няма. Аз гледам моята си партия и се интересувам от моята партия. Като му видя хората, като му видя партия, той излезе без да каже какво ще прави. Ние какво да коментираме са? Кой ще бъде вътрешен министър по време на служебното правителство, което ще прави избори? Това знае Радев. Ти кой искаш да бъде? Аз ме е сета, кой ще бъде. Даже колкото може да е на Радев, на ПП-та, на ДБ-та, толкова по-добре. Да. Добре, като опонент... Защото ще е по-лесно да се сочи и да се усмива, както и сега и кмета на София. Не казвам, че е добър кмет, не казвам, че се справя добре или каквото и да е, не знам, не съм в София, не живея в София, но това, което виждам, чувам и чета, е, че хората не са доволни от него, но и това е много лесна, той се превръща в много лесна мишена на ГЕРБ и на Бойко. Ето, той не е от нас, той е от другите, вижте какво прави. Ние ако не сме, това винаги го риториката на Бойко. Ако не сме ние, виждате какво става. Същата работа и сега ще стане. И, между другото, Бойко винаги така е побеждавал до сега, откакто е на власт. Дори да като беше изтикан въгъла срещу ПП-тата, срещу Итана в началото, като печелиха избори, той ги оставяше да се провалят, което те го правиха заради липса на опит, може би, в политическата игра, а Бойко Бойко вече знае 1 и 2. Той ги оставяше да се провалят, да се направят грешките и после ги подсилваше. Подсилваше и кой да повярва, че на последните избори ГЕРБ ще е и беше отново първа партия. Какво мислиш за Радев? Той е нормално да кажеш, нищо, че не си е казал. Бил съм в много добри отношения с него, бил съм и в много лоши. В смисъл? Дай пример сега, вече тук биографично може да кажеш. Когато беше командваш ВВС, бяха добри. много близки. Да, а после какво стана? И съм му помагал. За какво сте се карали? В общи ли за
Да боли. Макар че аз винаги съм отстъпвал. За какво? Когато пътувах, примерно винаги той се возеше на големия самолет, на Airbus. Това е важно. Аз се возех по малки. И ми важно е, защото репутационно. Няма сега да се мерят самолетите с Радев, я. Кой е с по-големия, кой е с по-малкия. Кацнеш с едно малко самолетче, той се каца с големия Airbus, голяма държавен глава, нова вълна, 9 години, новости. Нали, Между тук си прав да споделят. Се викат промяна. Не ме свенеше, когато ме питат на ВВС да сложим неговия най-близък приятел, да кажа да, няма лошо. Не ме свенеше или когато се разправях с Глобката и неговите шефови на служби, всичките ги пазих по време на цялата сглобка. Да, това е хубаво. Хубаво де. Нали? Какво съм направил лошо? Че съм казал за Боташ. Боташ всеки ден и днеска си дал 550 хиляди евро. Аз си мисля, че какво да кажа? Утре Радев ще дойде с голяма цифра в парламента и ще се коалираш с него. Ти ще искаш да се коалираш. Би ли се коалирал с Радев? Не. Защо? Ти се коалираш с всички. Не вярвам. Не вярвам Бойко да се коалира с Радев. Това ще е някакъв... Не сега. В смисъл, сега са като двете крайности. От едната страна Радев, от другата страна Бойко. Той обича да има такъв... Бойко обича да има такъв противник, за да може, както и преди малко казах, нали, да го остави да си направи неговите грешки и след това да го победи. Така че не. В бъдеще всичко може да стане, на тия избори не, абсолютно. Щом видяхме и тъна тая коалиция с ГЕРБ и БСП, с Пеевски, да, това е най-последният пример, който може да последваме. Националисти, либерали, мъжкари, гейове, всеки. Никога аз не говоря преди някой да ми е предложил или да съм говорил, или да има разговор. Той е за европейско развитие и вие сте за европейско развитие. Кой е за европейско развитие? Радев едва ли ще... Не, той е против еврото. Той направи всичко възможно да ни бламира. Лавираш. Да. Аз ще лавирам по същия начин. Щом си лавираме, аз съм свикнал да си стисна ръцете и да го паза нещо, което сме се разбрали. Сега не мога да кажа... Кого си в следващия парламент тогава? Пак ли с ППДБ-тата? Ама и предварително той за това хората правят на 4 години избори. Защото предизборната кампания, ако почнеш сега да кажеш, ще правя с този, няма да правя с онзи. Бойко ще е опозиция този път. Ще ги остави както и преди да се наиграят. Ще чака неговия момент. Ще оттегли на опозиция, може би ще е втора партия, едва ли ще е трета, предполагам, че е втора партия ГЕРБ, голяма силна опозиция. Нека едно силно правителство има нужда от силна опозиция. Нека да има. Избиратели. И аз не искам да го правя. Щом сме докарали до избори, ГЕРБ се концентрира върху своята програма, върху своите задачи, обясняваме направеното, спориме с такива като тебе, дали са 480 и няколко километра, аз съм ги закрил на 500, или еди какво си. Това е спора. Какво ще направим за IT индустрията, какво ще направим за туризма, какво ще направим, защо не сме го направили, кое ни е пречело, обясняваме, оправдаваме се, искаме прошка, искаме компромис, обясняваме и си задаваме твърдата позиция. Ние сме за това партия. Кой е най-лошия политически враг на Борисов? Най-лошия политически враг? Те, които ме арестуваха. Да. Това беше нагло, гадно, брутално. Ти с тях влезе в коалиция пак. И няма. Заради държавата. Нямаше друг изход. Добре. Тогава можеше да има правителство редовно само между първата и втората. И затова го направих. В политиката не случайно казват, че вечни врагове, вечни интереси, еди-какво си, по-сложни са и нещата. Кирчо те арестува, но той вече не е в политиката, ти още си, така че може да се каже, че си победил. Има ли нещо, което... Как не е в политиката? Непрекъснато пускат постове. Аз пускам постове, не сме в политиката. То вече не е важно дали си в политиката, дали пускаш постове, дали си в TikTok, дали си в Instagram, дали си при Карбов. Много хора управляват през TikTok. Управляват партиите, се изказват мненията през TikTok и Facebook и така. Това е модата от Тръмп. Тръмп управляваше през Twitter, сега X. Всичко се постваше там. Нашите хора просто подзеха този пример. Слави Трифонов изкара колко години вече през Facebook, сега наскоро от TikTok. Другите също.
Карбовски, дали се оказва тези... Имам една идея, че ти си доста издържив психически. Ползваш ли някаква техника или психологическа помощ или... Матира, ли да питаш? Хубав е въпросът. Значи тук има един проблем, защото ако си доста силен психологически, би ли могъл да кажеш къде си сбъркал и да се самокритикуваш? Ето аз до сега поне на 10 места ти казах колко съм сбъркал и колко компромиса ми изял авторитет дори. Да, самооценката ти обаче продължава да е висока. Самооценката ми е висока, защото винаги, дори когато съм грешил, съм си мислил, че правя верно нещо. И след това, като го оценя, просто всичките ми колеги, приятели ги питали, никога не съм казал, ти си виновен. Към аз, това е лично моя вина. Да. И когато е много трудно, както беше миналата седмица, и Желязков трябваше да подпише или не подпише, да се вкараме или не се вкараме. И още си за аз това си бър. говорех с европейците, аз си говорех с Белия дом, поех риска и никой няма да чуеш. Желязков сам си го подписа, си даде оставката. Още Ти му даде разрешение, това беше също въпрос на нашите зрители. Ти му даде Ние разрешение. дадохме, Вие, аз ГЕРБ, и партията. Да. Вие му С дадохте всички. карта Точно да така. подпише. Да. И сега отново съм поставен в много, как да го кажа, то не е и деликатно, Особена ситуация. но глупаво положение. Защото Пеевски излиза и казва незабавно правителството да го ратифицира. И сега, ако го вкарам да се ратифицира, Карбовски и цяла кохорта ще кажат, ето казах ли бе, той е зависим от Пеевски. И сега ще съм принуден да не го вкарвам за Защото? ратификация. За да не... Аз съм убеден, че трябва, Да. за да избегна. Виждаш ли колко тежки, да не ги травми, да ги нарека, но последствия има, когато се действа по един така прибързан начин. Прави впечатление, си много любезен към Пеевски. Другите ги критикуваш за Пеевски. Критикуй нещо Пеевски. Пеевски къде не е прав? С това, което... Ама той не е изобщо Пеевски в тия среди. Пеевски е като един сив кардинал, който се мърда отзади зад всички. Виждаме го от време на време в Народното събрание, но той не участва никъде. Няма социални мрежи, не участва по подкасти. Той е като една такава личност Пеевски там най-отгоре. Всички знаят, че го има, но де-факто го няма. Както дори Бойко, щом се принуди да ходи по подкасти, частност на Карбовски, Пеевски го няма и няма да го има. Той е силата отзаде. Кой ще каже нещо лошо за него? Никой не е казал, освен тия партии, които искат да оберат този вод. Пеевски е такъв, Пеевски е онакъв. Ето, тук-що го критикува. Не. Каза, че няма, за да не си критикуван. Ти няма да влез в колаборация с Пеевски. Няма да вкараш за ратификация. Така, нещо, което толкова трудно прокарахме, Добре. говорихме. Сега И ратифицирай го, щом се държи. в петък среща с всички лидери на Европейската народна партия и това, което изговорих и за Украйна, и за клуба на желаещия. Всичко останали. Ние не сме като Унгария. Защо не Ние с нищо не сме, защото сме по-добре от Унгария по всички статистически показатели. Орбан се ориентира по-рано от тебе. Леко така повече, по-балансиран беше. Разликата Не търпиш ли критиката? разликата Орбан че беше балансиран и не им се връзваше на тия от Брюксел. Можеше и ти... загуби десетки милиарди евро. Ние пък какво пък толкова спечелихме? 63 милиарда. Ама някой Са видял ли влезли. къде са? Къде са, да? Къде са тия пари? Освоени са. Къде са? Къде Смисъл? са? Като говориш за милиарди става много интересно, защото не се са усещат. Във всичко, което виждате променено в България. Знаеш какво виждам Разлика, в България? какво Нека виждаш? ти кажа, това си е моя. Какво си е това? Ти направи София град държава. България град държава. София е град държава. Навсякъде е блата, гнои, не се развива. София цъфти, нещо прави и между е мръсна, защото заради... Искаш да кажеш, че Стара Загора е блато? Абе не, Искаш да кажеш, че Бургас е блато? ма не дей така. Като Ма говорим за чакай, някакви аз островчета, твърда, че е точно обратното. аз ти казвам, Че Пловдив е блато, където няма нещо е две неща, направено. за които Не се ще съгласявам с тебе. добре, Има Варна, са е блато, да. град държава. София е София е блато. град Да, държава. Всичко е съгласен. привлечено към София. Не бива да бъде така. Така е. Всичко е централизирано в София. По статистика София е много над нивото на България като цяло. И София е един град, който се съревновава вече с средно
европейските столици дори. И дори такива столици, ако отворите статистика да видите, София по някои показатели минава Рим в Италия. За Будапешта по-добре от Прага, като град, като стандарт на живот, като покупателна способност. България е на по-ниско ниво. Лошо е, че така се получава такава централизация. Остава такова усещане, говори за Стара Загора, остава такова усещане, че всички млади хора трябва да ходят в София, защото иначе нямат развитие. То наистина е така. Много е трудно. Много е трудно за един млад човек в Стара Загора да се намери хубава работа. С висше, без висше. Ако нямаш висше, пък къде почваш? Продавач някой магазин. Сервитьор. Няма развитие. Няма промишленост. Къде да почне да работи един млад човек? Много трудна работа е по тия градове. Стара Загора, понеже съм оттам, естествено имам по-добри наблюдения, града, ако не е заради университета, който е наблизо, няма млади хора. Младите хора са по София и Пловдив. Някой в Бургас, някой във Варна, заради университети. Но младите хора липсват от града. Липсват. Като стане лятно време, като всички се приберат или отидат да работят по морето и почивки, няма млад човек по улицата. Не може да се задържат. Как да ги задържиш тия хора? Много ясно, че като отиде в София са съгласни дори да плащат и наеми, обаче има някакво развитие, има ако си работлив, ако си продуктивен, има шанс да се развиваш. Да, ще почнеш отдолу, обаче ще се развиваш. Знаеш го това. А в такива градове, като Стара Загора, много трудно. Много трудно. Ама ние не ги привличаме. Живота ги привлича. Странджа Сакар, примерно. Помниш, Живко развиваше Странджа Сакар. Можеше нещо да измислиш. Видин. Нищо не отидеш да си направиш студиото в Странджа Сакар, да те питам и да седнеш там. Заради тебе. И ще... Не, ето кам ти. Иди там и ще дойда пак в Странджа Сакар да доми. Защото YouTube, интернета тук е по-силен. Нормално. Много нормално. Ти го пусна този силен интернет и аз за това. Дори Силвестър Сталон каза, в българските планини при вълците има интернет. Нали така го каза? Така е, да. И това ли е твоя заслуга сега? Не дей чак толкова сега. Много. Знаеш ли, че във всички магистрали, във всички газови тръби, във всички строежи, които по времето на нашето правителство е правено, слагахме и по 2 тръби оптичен кабел. Знаеш ли? Що се хвалиш? Това е хубава работа. Браво на вас. Ето, това бе за едно браво живее аз бе. За до вечера, като си седна у нас да си каже, даже и Карбовски ми каза браво. Да. Не са само дневники, но в Северозапада закъсахме го. Дали Ормана, какво става там? На Странджа никой не знае какво се случва. Чакай, вие добре, не сте били в Дели Ормана. Дай кой град от Дели Ормана? Разград. Да. Болница. Нова. 2 булеварда. Васил Левски, къв беше другия? Да съм България. Прекрасни. Мощна индустрия. Добре. Най-хубавия. Чакай, аз знам всичко наизуст. Най-хубавия стадион, дет се вика в България. Това не е заслуга на Бойко. Чак пък стадиона да се го приписа за негова заслуга. Дали? Дадохме им там военните поделения, направиха си базата. След това направихме джамията, в която беше прорасло дърво. Да. Направихме прекрасна. За първи път от освобождението направих църквата Цар Борис. Покръстител. Както България се освободила, там църква не е правилна. От едната страна правих джамия, от другата правих църква. Мога да продължавам още. Това достатъчно ли? Аз съм избирател и ти казвам не. Питайте хората дали е достатъчно. Да, има напредък. Ако сравниш 20 години назад, ама то по всяка вероятност е щяло да има напредък. С или без Бойко. Точно това е, което Карбовски казва, не е достатъчно просто. Да, така е, но не е достатъчно. Хората не могат да живеят там. Много трудно се живее. Много трудно. Нема се сърдиш. Много голямо уважение. Не е достатъчно. 15 години. За 1300 години да направиха нищо. За последните 5 нищо. Не може да мериш от това. Динозаврите не са направили нищо още даже. Динозаврите. За последните 5 нищо
И вие само ме ядете какво още не съм направил. Да. Ето направих. И ти признаваме за кабела. И за джамията признаваме. Добре. И за това все още хората гласуват за нас, защото показваме какво Да, правим. това има логика в това. Да. Имаш един политик, поиска прошка. Какво Стойко Чакарски пита? Бихте ли поискали прошка от народа, господин Борисов, и за какво? А кой политик е поискал прошка? Румен Радев, като излизаш от президентството. На кой поиска прошка? Не на кой и не се разбра за какво. Но българският народ каза, бих искал да поискам прошка за някои грешки, не ги назова. Не си ли видял речта Да. на Румен Радев? Не. Но излизам. ако е така, както казваш, Да. аз не виждам прошка да е поискал. Да. И за кое? Добре, бе, дадете ми го да го цитирам сега. Айде изведете го да цитираме сега. Нека да цитираме точно. и- Когато и- става въпрос за Румен Радев, да цитираме точно. Нали? А когато за мен говориме за не бъди самохвалко. Не се притеснявай. Не е толкова субективно. Аз Искаш и прошка за нещо от народеца. искам, разбира се. За какво? И всяка сутрин, като ставам, си искам прошка от Господа, защото от Бога трябва да имаш страх. И не случайно майка ми викаше, по Бога ще вървиш. Мога да съм сгрешил, да ми прощават за всяка грешка. Никога не съм сгрешил умишлено. Никога не съм мислил, че ще стане нещо лошо и аз да върва към него. Винаги съм читал, да, утре това, което направихме сега, подписването за Комитета за мир, може да е много положително за България. Надявам се, може да е лошо. Но има моменти, в които трябва да поемеш Това го отговорност. разбирам. И след това, Но ти усука въпрос. Народеца. От народеца каква прошка би могъл да поискаш? за всяка грешка, която сме допуснали, Коя? за всяко нещастие, Ма има ли може грешки? за всяко... Има ли грешки? Моля? Има ли грешки? И ми самия ти каза, има толкова неща, които още могат да се направят. И ще ги направим. Когато зависи от нас, ще ги направим. Но те популистски прошка искам от кого и за какво, към кой, от кое, за кое. Да не е към жена му. Нали? Тя не напади лично сега. Не, това не нападам нищо. Ти ми задаваш един политик, Румен Радев, поиска прошка. Я да видим какво е поискал точно, за да поискам същата и аз. Отчитам своите грешки, Да. съзнавам какво не успях да свършва, но вярата ми, че ще ги постигнем един от основните мотиви за това мое решение. Бих желал на първо място да поискам прошка. Той слиза от президентството, излиза от двореца и казва прошка. Не беше лошо като послание. Уважаеми сънародници, излизам от управление, искам прошка. Благодаря и ставам и си отия. Това ли ми чете до сега? Не, излиза от Това ли президентството. ми чете до сега? Излиза от президентството, не излиза от управление. Кое ми прочете, ми кажи? Това е. Какво ми прочете? Цитат от речта му на Така, излизане. коя прошка поиска? От кое и за кое? Аз разбирам, че надуваш балона. Аз го разбирам. Вика Блона Запали вече. надувам. Въпросът Ти го беше... надуваш с 200. Ти за какво? Той поискал, виждате ли, той Ще го поискал питаме. прошка. Ще го питаме за какво. Страшно нещо. Добре. Не бе, не го питай, ти ми го задаваш като въпрос. Да, на И тебе. аз искам да ти отговоря. Какво поиска прошка, за кое и за кое? Ама не може да сменяш така въпросите. Ти Не бе да от сменя какво- въпросите, но аз не... От народа, за какво Сега би поискал пък да ти прошка, кажа, него аз- също го питам. Аз искам пък да кажа. Това е грешка. Тук трябва да кажеш, сбърках там. Няма лошо блогъри, ютубъри и всякакви журналисти да имат политически пристрастия. Те са хора. Благодаря ти. Те са хора, харесват и Нали не Радев, се нуждаем от но разрешение сега да в харесваме. никакъв, харесват и Радев, и тебе те подкрепяш харесваме, го, и те харесват подкрепяш мен. го, но искам да са коректни въпросите. Да. Той подписа, питаш ме, един много хубав договор с Боташ. Ще го питам. Всеки ден по 550 хиляди евро отиват да инвестиции Въпросът беше в към тебе. Турция. Аз се прекланям, искам прошка и от Господа, и за всяка грешка, за всяка, ако съм допуснал волно или неволно, За коя? се покайвам за това, че съм направил едва 500 км, не си довършихме Хемус, паднахме от власт, не си довършихме Струма, паднахме от власт. За това, че ви вкарах в Шенген, в еврозоната, отпадна мониторинговия механизъм. Как обръща нещата? За това, че направих Цар е направо в тия неща. България да уважавана, да догониме по икономически показатели съседните държави. Да не сме последни. Дори Киро Петков го каза оня ден. Не сме вече последни.
от последни. Да направя така, че България и в НАТО, и в Европейския съюз да е на масата на големите. Това съм направил. Да събера над 14 милиарда повече от миналата година от контрабандистите и ДДС измамниците. И те да влезат в бюджета за пенсии. Това направихме всички колеги, защото тук си прав. Всички колеги, всички, които ме подкрепяха, включително и ново начало. Това е общ резултат. Над 14 милиарда от контрабандисти там за пенсии и за заплати. Ръст 3% на брутния вътрешен продукт от 20 и няколко милиарда 2009 година. Сега сме на 100 и колко беха? Имаше цифрата някъде. Може ли да ми цитирате, за да съм точен, за брутния вътрешен продукт? Сиреч, тази държава, тази огромна компания от българи, ако я сравниме с работеща индустрия, е от тука е отишла там за тея 15 години. Прав е въпросът ти. Достатъчно ли е? Толкова съм могъл, толкова съм направил. Прошка, че не съм ги направил до 200 милиарда. И се надявам, когато дойде Румен Радев с вашата вълна, с да помете всичко и да ни изстреля даже с мъст до Марс да отидеме. Не ме пришивай сега. Не ме пришивам, така да те пришивам. Ти ме приши за Пеевски през цялото време и аз обяснявам, ти пак ме пришиваш. Аз ти казвам, приши ме с Пеевски, ма служи Слави Трифонов и Зафиров, за да е честно. Сега ти ми цитираш каква страхотна постъпка е направил, излязал и поискал прошка, само не знаеш за какво и от кого. Ще кажем. Страшна прошка. Ще кажа. Много готина. Така, не се. И аз искам същата прошка. Много се караш ти. Защо да се карам? Се караш? Виж. И на журналистите. Ядосал се. Не, добре да покаже малко вълнение Бойко. Той някой път стои така, всеки път има си научен репертуар, излиза, казва се го и се прибира. Този път добре му изкара Карбовска тук малко емоция, нали, да има малко човешка да се види. Интересно със сигурност. Не, извинявам се. Няма проблем. Чуй. Аз те познавам. Виж. Добре, че още седна. Това е просто. Не, как ще седне? Аз няма да стана. Сега докато не ти се припикае да искаш да ставаш, аз няма да стана. 2, 3, 5 часа. Не. И във властта си така. Това е инат ли е? Какво? Не е инат. Това е спортна злоба, да го наречем. Добре. Когато се занимаваш с нещо, трябва да се занимаваш да си шампион, да си пръв, да е със сърце и душа. Трябва ли да биеш това го иска. Трябва да биеш дуспите 3 пъти, за да вкараш? Ако трябва и 4 пъти трябва да се бие, но трябва да вкараш. Не е по правилата. Правилата, виж, европейските. Дори и това. Беше един приятелски матч с децата. А не е бил официален матч. Добре. Не е било някъде. И виж какво си запомнил. Не е тези феноменални голове, които са Лапиола, с глава, ти от правиш воле. Лапиола, така? Как да не правим? Ето да си изметнем сега пред тебе. Да се разглобиме тук. В банка казаха, че още като млад, като играш карти, после да им говориш по 3-4 седмици и ги псуваш, защото си паднал. Картите не играех тогава. Да. Не съм картаджия добър. Това е понеже... Затова е падал и ги е псувал. Веднъж казах при 15 години, че Валю Златев лъже на карти и те ми го пришиват до ден днешен, че играят с него на карти. Аз просто така се шегувах с него. Както и да е. Но когато падна на тенис, знам всека плочка от корта до нас, защото така навеждам главата, толкова ме яд на мене си, че гледам плочките, за да не видя некой отстрани. Има ли хора, които падат на тенис само защото си Бойко Борисов? Не. Не е верно. Има. Просто съм си много добър. Ние с Любо Пенев, жив и здраве, питай го колко турнири сме спечели. Те какво мислиш, излизат да паднат. Лесно им е оправданието после. Паднах, защото еди какво си. Не е така. Ти си велик артист. Симпатичен си. Ти си симпатичен и велик артист. Сини. Още една част ли има? Аз мисля, че бяха само 3. Те бяха приватизирали. Бяха ги върнали. Явно наистина ще стои 5 часа. Институти, 40 няколко детски градини. Да. ГЕРБ е направил сигурно. Много си зет, ние не можем да стигнем от тебе. Това е. Да. Благодаря ви, приятели, че гледахте. Много интересен подкаст се получи този път с Бойко. Нека да има емоция от него, нека да виждаме политиците по-близки до нас, до хората. С емоции, с
да говоря това, което ми е на сърцето. Браво на Карбовска, че се задава и неудобни въпроси. Интересно, мислех, че това е последната част, понеже не съм го гледал. Явно ще има и следваща. Когато излезе, ще я гледаме и нея. Благодаря ви още веднъж, че гледахте. Харесайте видеото, абонирайте се, коментирайте, давайте мнения за всичко, което ви вълнува и ще се видим следващия път. Благодаря ви.